Diri-di-diri-ma ba-ba. Diri-di-diri-ma ba-ba-ba. Diri-di-diri-ma ba-ba. Поздрав за Минко Боса, черниот рицар којто поздравјава всички рицари од TikTok. Ке депресија перна, канадикен ман, ти паника перна, гледате дали ще се проваля. Чакате и ме девнете, дали ще се проваля. Чакате и ма девнете, ама ще има още многу да. Чакате душмани, о, има уште многу да ви насирам. Диридим баба баба, диридим дидима баба, диридим баба баба. Хајде Минко машината, баба, диридим дидима баба. Минко да се сравняват, каде сте вие, каде сам аз мишки. Секи ден ме следите, в TikTok гледате ме и се пукате. Мишки, пукајте се, аз това го мога и си го показвам. Жалки сте много. Тарикат не ставаш, а тарикат се раждаш.